Дъждът капеше тихо по покрива, сякаш шепнеше тайните на старата къща. На тавана, сред прашни съндъци и забравени играчки, Ния и Тео ровеха из наследството на баба си. Ния, с нейните изкрящи очи и неуморно любопитство, спря пред нещо странно. Стар дървен глобус, покрит с пукнатини, но сякаш леко светещ. Тео, виж това. Гласът й потрепери от вълнение. Тя забеляза малък свитък, пъхнат в цепнатина на глобуса. Разви го с треперещи ръце и зачете на глас. Светът принадлежи на тези, които го грабнат с две ръце. Тео се усмихна. Това значи ние, нали? Ния кимна. Точно така. Да го хванем. Тео с разрошена коса и джобове, пълни с джунджури, и добави: Може да е вълшебен. Какво ще ни спре? Ръцете им докоснаха топлото дърво и тогава звън. Лек, като от кристална чаша. Глобусът оживя, а от него се разнесе дълбок, топъл глас, сякаш ехото на планина. Посочете място, малки пътешественици, и аз ще ви отведа там. Но внимавайте. За да се върнете, трябва да разкриете тайната на пътуването. Ния каза: Хайде да отидем в Перу. Тео добави: Да видим какво има там. Глобусът забръмча, светлина ги обгърна, извихрен шум светът изчезна. Вятърът ги удари, студен и див, с аромат на влажна трева и камък. Стъпките им захрущяха по тясна пътека, а пред тях се издигна Мачу Пикчу, град от камъни, сякаш изплетен от облаци и сънища. Върховете на Андите бяха обвити в мъгла, а някъде долу ревеше река. Лама изпрахтя наблизо, а вятърът донесе далечен звън на флейта. Къде сме? Тео зяпна, стискайки здраво своята лупа. Това е Мачу Пикчу. Ния скочи от възторг. Скритото съкровище на инките. Иззад една скала излезе момче. Хуан, с очи като планински езера и широка усмивка. Зад него вървеше лама с цветна козина, украсена с малки звънчета. Алин Пинчал, това е добър ден на кечуа, езика на древните инки, каза той. Как стигнахте тук? Това не е място за случайни гости. Гласът на глобуса оттекна в главите им. Разкрийте тайната на пътуването, скрита в Мачу Пикчу, преди слънцето да залезе, или ще останете тук завинаги. Тео преглътна. Тайна звучи като главоблъсканица. Ния го дръпна. Ще я решим с Хуан. Хуан ги поведе през каменните тераси, където вятърът свиреше като стара песен. Това са Андите, Започна той. най-дългата планинска верига в света, дълга над 7000 км. Мачу Пикчу е на 2500 метра височина, толкова близо до небето, че инките вярвали, че могат да говорят с боговете си. Ния протегна ръка към облаците. Студени са и мегаделичкът. Тео спря до една тераса, обрасла с трева. Това градина ли е? Да, Отвърна Хуан. инките били майстори на земеделието. Правили са тези стъпала, за да отглеждат над 100 вида картофи, царевица и киноа, зърнена култура, която ги правила силни като планините. И никога не използвали колела. Ламите носели всичко. Използвали са лами вместо камиони? Тео се засмя. Тази искам за приятел. Ламата го изгледа и изпрахтя, сякаш казваше: мечтай си. Хуан посочи стените. Мачу Пикчу е построен преди повече от 500 години. Около 1450 година, когато инките владеели империя с милиони хора. Камъните са нарязани и подредени толкова точно, че между тях не може да мине дори игла. Някои са тежали колкото слон, но ги качвали тук само с въжета и ръце. Без машини ли? Тео подсвирна. Това е магия. Не е магия, Усмихна се Хуан. а ум и търпение. Докато вървяха към Интихуатана, Хуан забави крачка. Инките разказват за Виракоча, герой, който победил планински дух с хитрост, за да запази пътищата свободни. Може би той ни гледа сега. Ния се усмихна. Тогава ще му покажем, че сме достойни. Той спря до голям камък с издълбани линии. Това е Интихуатана, мястото, където връзваш слънцето. Инките го използвали като часовник и календар, за да следят сезоните,
Те били звездобройци, знаели кога да съдят и кога да празнуват, гледайки небето. Ние се загледа в камъка. Като компас за времето. Хуан кимна. И пътищата им били невероятни. Хапакнян, великия път, дълъг над 40 000 километра, свързвал планини, джунгли и пустини, с мостове от трева и тунели през скали. Инките нямали карти, но пратеници, наречени часке, тичали по тях с важни съобщения, по-бързи от вятъра. Тичали ли са? Тео зяпна. Аз едва вървя по стълби. Слънцето клонеше към залез, когато земята изръмжа. Рум! Камъни се затъркаляха, пътеката пред тях се срути с трясък, а ламата на Хуан изпрахтя и хукна нагоре. Прах ги задави, а пропаст зейна пред краката им. Планината се събуди. Извика Хуан. Трябва да минем другаде. Ния забеляза стара стълба, покрита с мъх, водеща към тъмен тунел. Хайде натам. Посочи тя. Към тъмния тунел ли? Тео се намръщи. Ами ако има зми? Инките са правили тайни пътища. Каза Хуан. Това е шансът ни. Слязоха в мрака. Стъпките им отекваха, а капки вода падаха. Кап-кап. Изведнъж чуха ръмжене. От сенките изкочи пума. Грациозна, с очи като факли. Пазител на Мачу Пикчу. Прошепна Хуан. Не мърдайте. Ние вдигна ръце. Търсим тайната на пътуването. Не сме крадци. Пумата ги изгледа, после тръгна напред с тихо ръмжене. Да я последваме. Каза Хуан. Тя ги поведе към светлина, но спря пред тясна пукнатина в пода. Тео се подхлъзна. Това капан ли е? Ние го дръпна назад. Тя ни тества. Трябва да прескочим. Скочиха един по един, а пумата изчезна в сенките. Това беше близо. Тео избърса пот от челото си. Тунелът ги изведе до Интихуатана. Пред камъка имаше два символа с лостове. Първият гласеше: "Аз съм силата, която носи", Силата, която носи? Това е ламата. каза Тео и дръпна лост. Штрак. Втори символ се показа: "Аз водя силата навсякъде." Пътя Хапакнян. Хуан кимна и дръпна втория лост. Бум! Камъкът се отмести, разкривайки златна фигурка на лама със слънце на гърба и малка пътека, гравирана отдолу. Гласът на глобуса отекна. Браво, пътешественици! Тайната на пътуването е Хапакнян. Пътят, който свързва света. Назови следващото място или се върни у дома. Тео вдигна ръка. У дома, но тези пътища са готини. Ние стисна фигурката. Хуан, можем ли да вземем ламата ти? Хуан се засмя. Ако я научите да тича като часке. И вятърът ги върна в тавана. Дъждът шепнеше отвън, а глобусът потрепна. На повърхността му блесна малка пирамида. Това пък какво е? Попита Тео. Ние се засмя. Следващото ни приключение. Нямам търпение.